Модул 3. Как да сурфираме безопасно в интернет. Дейност 2. Проучване и групова работа. Целите на тази дейност са да се даде на участниците по-задълбочено разбиране за най-често срещаните заплахи в интернет и как да се предпазят от тях. Продължителността на обучението е около 2 часа за група от 10 до 14 човека. Материалите, които са ви необходими за провеждане на упражнението, виждате на екрана. Стъпка 1. Обучителят разделя участниците на 4 групи и възлага на всяка група задачата да проучи една от 4 най-често срещани интернет заплахи – злонамерен софтуер, пробив на данни, измама, кражба на самоличност. Ако подгрупите са повече, водещият може да избере допълнителни заплахи от теоретичната основа на този модул. Групата трябва да направи проучване в интернет за тези заплахи и да подготви презентация или на хартия с флипчарт или електронна, за да информира останалите участници за тези заплахи и как да се предпазят от тях. Стъпка 2. Презентация. Групите представят резултатите от работата си на останалите участници. Обучителят внимателно проследява презентацията и добавя информация или идеи, ако е необходимо.